Стил немислене, подстил мързеливо мислене, свръхстил трудолюбиво мислене. Пример за трудолюбиво мислене. За вдъхновяване използвам вдъхновяващата ме песен "Мързелива Рада". Род мой мръзлив, айде да кажеш, род мой мръзлив, айде да кажеш, аз съм се тъй, не всичко можеш, аз съм се тъй, не всичко можеш. Род мой мръзлив, айде да кажеш, род мой мръзлив, айде да кажеш, аз съм се тъй, не всичко умеш, аз съм се тъй, не всичко умеш. Род мой мръзлив, айде да кажеш, род мой мръзлив, айде да кажеш, аз съм се тъй, не всичко сбъдваш, аз съм се тъй, не всичко сбъдваш. Род мой мръзлив, айде да властваш, род мой мръзлив, айде да властваш, нищо, че си се не все можеш, нищо, че си се не все можеш. Род мой мръзлив, айде да властваш, род мой мръзлив, айде да властваш, нищо, че си се не все умеш, нищо, че си се не все умеш. Род мой мръзлив, айде да властваш, род мой мръзлив, айде да властваш, нищо, че си се не все сбъдваш, нищо, че си се не все сбъдваш. Род мой мръзлив, айде да властваш, род мой мръзлив, айде да властваш, нищо, че си се не все схващаш, нищо, че си се не все схващаш. Уважаеми зрители, примери за трудолюбиво мислене може да се видят в моите клипове. Всички клипове, които съм публикувал в YouTube, събрани и подредени, може най-лесно да се видят, като ги потърсите написано с малки букви на кирилица на адрес канал Валери Виденов, плейлист вкарани в YouTube. Недоизмисъл всеизпитващият. 3 май 2026 година.